Здравейте, аз съм Лорина Камбурова, а вие сте с предаването, в което 7 минути са достатъчни, за да ви срещна с едни от най-известните задкулисни имена на българската модна сцена. Представям ви Хубен Хубенов и Слав Анастасов. Изключително съм щастлива, че сте ми на гости. И ние. За мен е огромна чест. Благодарим за поканата. Благодаря, че съгласихте. Какво да очакваме от Хубен и Слав през 2019? Очакваме, може да започнем от първо това, което очакваме по Сердика. Скоро снехме кампанията за цялата 2019 година и сме много щастливи с резултата. Постепенно, сезон по сезон, тя ще излиза. Другото, което предстои, е следващия брой на The Season, за което много се вълнуваме. Пролет-лято 2019. Вие сте модните магиосници на Сердика Център. Точно така. Да, ние имаме тази отговорна задача да правиме, да забъркваме магиите на Сердика Център. И тази година, с тази кампания, хората, почитателите на Сердика Център, ще могат да видят малко повече от това, което се случва на едни снимки. Отваряме кадъра, както да се казва, да. За да могат да видят всъщност зад едно красиво лице и хубав сет, стайлинг, какво се крие, за да изглежда по такъв начин. Благодарение на Диляна Форентин, която също е абсолютно невероятна фотограф. А добре, как решихте, че това е вашето нещо? Вие колко години се занимавате вече с мода? Аз като по-възрастен човек ще започна. Почти 20 години от времето, с което стартирах да работя като гримьор. След това спретнах една така бърза кариерка гримьорска. И вече почти 10 години, заедно с Хубен, работим в друго естество на работа. Аз лично от най-рано юношество съм имал влечение към визуално красивото и някакси естествено дойде това влечение към модата. Никога не съм имал конкретна идея дали точно стайлинг или точно или дизайн или каквото и да било. Така с годините просто минах през повечето пътища, които могат да се минат в нашата индустрия, колкото и да е. Сложна думата. Да, и ритейл, и списания, и реклама, и всичко. И някакси така съвсем естествено интуитивно стана цялото нещо. Може ли да се каже, че това, че се събирате заедно, отключи пълния ви потенциал? Абсолютно може да се каже. Абсолютно. Тотално сме, ние за това се чугваме често, че сме двуглавия змей. Защото наистина има много ситуации в нашата работа, които, когато не сме заедно, не се случват толкова добре. Дайте ми 5 бързи съвета как да изглеждам по най-перфектния начин на някое модно събитие. Съветите, те мисля, че са категорични и ясни за всеки. Първо трябва да са съобразени с фигурата, с възрастта, с събитието. Просто трябва да сме винаги да сме наясно кои сме, къде се намираме и защо сме там. Тоест, смятате, че да бъдеш себе си е тренда, който става винаги във времето. Да, ако не си достатъчно сигурен, има откъде. Аз малко ще вметна, обаче сега това е една мантра, която много общественото пространство носи. Да бъдеш себе си е голяма гордост. Номер е да бъдеш себе си, ако си вложил малко време в това да култивираш себе си. Да. И наистина е хубаво да бъдеш себе си, но по-добрата своя версия. По този въпрос, точно да бъдеш себе си, вие постоянно се развивате. Сега вече направихте 7 години, откакто вашето списание 12 е в онлайн пространството. Какво ви вдъхновява? Вие давате път на българските дизайнери, на хората, на историите им, на културата. Какво ви крепи напред? Ти каза какво ни крепи. Ти каза какво ни крепи, да. Винаги идеята на това списание е била да показва най-доброто от българския креатив в нашата сфера, разбира се. Това е една платформа и за нас самите, и за авторите, които работят с нас, да се изразяваме чисто творчески, без всякакви условности, които повечето комерциални продукти имат. Според вас, мога ли е перфектното място, където може да намериш всичко за перфектния проект? Ами, в повечето случаи да, в интерес на истината, защото събира под един покрив доста голямо разнообразие. Много зависи от проекта, разбира се. Конкретно в нашите среди Мол Сердика е така неизказано мола на стилистите. Просто има марки, които на други места ги няма, да. Много компактно е разположено всичко. Изобщо това е мол, посветен на модата. Стилен така, мол. Да, стилен мол. Това е перфектно е място за вас. Да го свършим. Да, да. Време, което е чудесно. Има марки, които няма. Няма никъде другаде, така или иначе, така че за нас това е най-удобно. А с кого си мечтаете да обиколите мола, перфектното място? Да, ви ти първо. Аз това като си мислех и много искам, то ще малко връщане назад във времето, с Даян Врилан. Тя е иконичен главен редактор на Harper Bazaar US, последствие на Vogue US. Тъй като тя е от епохата от времето преди търговските центрове, преди моловете. Преди социалните мрежи. Преди социалните мрежи. Yeah. Искам просто с нея да се разходим и да видя през нейните очи сегашната мода. Да. А ти, Хубен? Аз бих погледнал напред в бъдещето.
И бих искал да се разходя с Илон Мъск. Си поговориме... Не, не с Тесла, пеша. Една дълга разходка за разговори, в която обсъдиме бъдещето на нашата индустрия и това как можем да го направим по-светло, по-чисто и за потребители, и за производители, и за дизайнери. Ти да видиш. Ти да видиш. Можем ли да кажем, че това са хората, които ви вдъхновяват? Това са вашите музи? Музи много. Музи да искаш. Той е във всеки един момент и различна музи. Един път е актьор, друг път е певица, трети път е модел. В нашата работа нямаме право на малко музи. Трябва да черпиме информация и вдъхновение от всякъде, където я намираме. Така че наистина, както каза Слав, музи бол. Музи бол. Ние ви подарихме по един ваучер за 100 лева от Сердика Център. Кажете ни какво си купихте. Това да запретнем крак без крак. Трябва леко да повдигнем. Къде е това? Това е Nike. Това е Nike. Тъй като нас сникърманията също не ни пропуска. Един от големите трендове в модата в последно време. Съвременните маратонки наистина дават този баланс между това да си бърз, да си имаш удобство и да изглеждаш все пак стилно, нали, а не спортно, нали, или този... Как много мразим, е спортно елегантен стил, който нека отново да кажем, не съществува. Но да кажем, че сега тази тенденция може да видиш много добри примери на прекрасни елегантни стайлинги с маратонки, с по-спортни обувки. Модерният човек. Модерният човек, но това не изключва да бъдеш елегантен и стилен, наистина. Много благодаря за гостуването. Ние също. Мога ли да поколеза една снимка? Можеш да се пресегнеме малко. Пресегнете се. Та-да! Нещо ти изпока. Казах, че съм възрастен в началото. Много благодаря, че ми бяхте на гости. Това бяха 7-те минути, които прекарахме с Слав и Хубен, които ни потопиха в техния красив, облечен, моден свят. Нова доза въпроси очаквайте в следващото интервю, като мястото и гостът са тайна дори и за мен. Ела, сега ми изберете нещо.